строителната площадка на Дунав мост 2. Минаха 8 години, откакто се споразумяхме с Румъния, мостът да свърже Видин и Калафат. Така изглежда най-големият и най-отлаган инфраструктурен проект в България. Това е едно предизвикателство, което може би на такъв специалист му се случва един път в живота, даже да не кажа, че в 2 живота веднъж. Когато България осигури всички пари за проекта през 2005-та, управляващите обещаха след 3 години да имаме действащ мост. Към днешна дата това обещание е забравено. Фериботът ще престане да е монополист чак след 2 години. И то ако испанската фирма FCC, избрана да проектира и изгради моста, свърши работата си в срок. А строежът вече натрупа 6 месеца закъснение. Първоначалният проект на испанската компания беше променен. Затова настоя строгият технически надзорник, консорциумът Инжеро Хайпойнт Рендел. Мостът дълъг 2 км стъпва върху наноси и льос, а отдолу е твърда глина. В началото FCC предлагаха всеки от 12-те стълба на моста да се захваща за дъното с набиване на дълги и тънки стоманени пилоти. Но инженерът смята, че това решение е рисковано. Направено е повторно проектиране, което предвижда да се излеят по-сигурни стоманобетонни основи. Тези пилоти, те са така наречените стоящи пилоти. Те не стигат до здрава скала. Най-дебелите пилоти са с диаметър 2 метра и са 24 под всяка колона. Тези пилотни фундаменти в дълбочина от дъното на реката ще достигат до 60, 70 до 80 метра, колкото е необходимо. Тези пилоти са по-високи от сградата на общината в Видин. Но не само технологията спъва проекта. Освен самия мост, испанската компания трябва да построи и подходите към него. Това са 15 км железен път, товарна гара, 4 надлеза и магистрална връзка. По трасето трябва да бъдат отчуждени 700 имота. През 2004 година в Държавен вестник кабинетът публикува поименен списък на парцелите за отчуждаване. Община Видин също е сред собствениците. Веднага след като става ясно кои са парцелите, общинарите се задействат да ги продават. Но вместо както е по закон да ги предложат на държавата, те обявяват търгове. Парадоксално за някои имоти, началната цена е наполовина по-ниска, отколкото дава държавата. Така с подписа на кмета Иван Ценов, общински терени, предвидени за отчуждаване, стават частни. А самото отчуждаване се забавя с 2-3 години, през които цената на земята скача 10-кратно. За един кмет, който е спечелил 2 мандата с обещанията, че там ще има мост, за мен това най-малкото е некоректно и необяснимо. Областният управител на Видин е имал право да контролира сделките. За да се избегне този контрол, общината разделя имотите и така получава парцели с изцяло нови номера, които не фигурират в списъците. Така само 3 сделки са хванати и спрени. Една от фрапиращите общински операции е продажбата на повече от 1000 декара земя за изграждането на индустриален парк. Нищо, че през средата на един от терените минава новото шосе и железницата. Към момента на мястото няма никакъв индустриален парк, а теренът е обявен за продан. Въпреки това, нито общината, нито прокуратурата проявяват интерес към съмнителните сделки на бившия кмет. Които, за съжаление, даже още не сме разрешили и много забавиха и нас, и ни създадаха много проблеми. За съжаление, покрай отчуждаването на имоти във връзка с моста, видяхме, че поне на този екип на общината също не може да се вярва и решихме, че няма да е зле да има един независим, точно граждански мониторинг. Николай Цолов печели финансиране за такъв мониторинг. В рамките на проекта той иска текста на договора за моста, но Министерството на транспорта му отказва достъп. Поне основните параметри са известни. Това е срокът, и цената. Нашата прогноза, съжаление, е, че нито едното, нито другото ще бъдат спазени и че много скоро време ще се поиска увеличаване на цената на моста. Испанците спечелиха поръчката за изграждане на Дунав мост 2 с цена от 100 милиона евро. Прилежащите връзки се строят за още 60 милиона. Разговори в момента не се водят. Не означава, че те не биха предявили някакви искове за увеличаване на цената, но към момента официално такова искане не е дошло. За Дунав мост 2 и подходите към него са осигурени почти 230 милиона евро. Парите идват от 5 институции. Европа ни дава 70 милиона по програма ИСПА, а други 70 са заем от Европейската инвестиционна банка.
Срокът за усвояването на тези 140 милиона евро изтича в края на 2010 година. И сега Дунав мост 2 е в списъка на рисковите проекти. Графикът за работа вече беше удължен с един строителен сезон. Удължаването на срока не е толкова голям проблем. Важното е да свършим до края на 2010 година и те това го знаят. Никой не се надява и не разчита на някакви изключения, ние просто сме длъжни да го спазваме. Министерството на транспорта смята, че все още е реалистично мостът да бъде готов към края на 2010 година. Най-важна е организацията и мобилизацията от страна на изпълнителя FCC. Те споделиха и на една среща с министър Мутафчиев, че до сега са получили от нас кредит на доверие, който не са защитили и сега полагат усилия да докажат, че реномето, което има тази фирма, наистина е заслужено. Испанската компания има богат опит в изграждането на такива съоръжения. Наличието на собствени готови технологии е един от аргументите те да предложат най-ниска цена. Гражданите на Видин обаче са подозрителни. FCC са непрекъснато изненадани от нещо. Тоест, или тези предпроектни проучвания, за които е платено добре, не са направени както трябва, или фирмата се е съгласила така набързо да представи тази оферта, без да се е направила също съответните проучвания. И сега то едното от друго се налага да бъде променено. В момента испанците приключват временните съоръжения, които трябва да са готови преди започването на мащабно строителство. Офисите на обекта са непосредствено до моста. Тук действа и полева строителна лаборатория. На няколко километра са разположени два модерни бетонови възела.